Вървях един след обед, без цел и посока. Вървях, а беше пролет и бе красив деня. В небето къс куприна изведнъж видях отлитащо хвърчило и чух забравен смях. Ти лети, детски спомен жив, връщаш ни отново този чуден свят. Ти лети, миг от ден щастлив, връщаш ни години, минали назад. В късен тих следобед срещна спомен. Дали защото в пролет отново бе дошла. Това хвърчило пъстро ме